Господин министър, получихте широка подкрепа от кметове, от коалиционни партньори. Склонни ли сте да останете на поста си, с какви поуки? Това не зависи, знаете, от мен много добре. Категорично споменах, че акта, който от своят камерира ще разсъждавам, може би от името и на още на двамата колеги, беше абсолютно правилния. Това волеизлияние, след естествено поискането на оставките от премиера, беше правилният ход. И това мога да говоря. Аз още съм министър в оставка, между впрочем, знаете, и затова си изпълнявам и по-настоящем така задълженията, които имам. Това си качество, защото не съм на парламентарен контрол. Две-три от въпросите много са насочени към пътища. Създадохме друга организация в Министерство, знаете, така че до тук с темата. Това, което зависи от мен, мисля, че съм си го направил и като личен, и като съответно акт на отговорност. Вина и отговорност, мисля, че са две различни неща. Аз не допускам нищо на този етап. Допускам, че в момента нищо не допускам по тази тема толкова. Няма да оттегля оставката си. Напротив, споменах, че това е акт, който и в лично качество, това, че и премиера не ги изиска, беше най-правилната постъпка, която стоеше пред нас тримата. Споменах още веднъж. Министър в оставка, нищо друго не допуска. Моля ви се, какви му глупи говорим? Кой ще ме моли мене? Моля ви се, това даже не е сериозно. Това даже... Наталя, ти... Не, не си. Това даже не е сериозно. Моля ви се. Всяка година го правим това нещо, този път само че с одити, с конкретни одити. Впоследствие ще направи паспортизация на всички пътища. Паспортизация в кавички, т.е. по абсолютно всички пътища. Темата свързана с дефекти, с ефекти и така нататък, да бъде установена. Други идеи има за информационна система, която онлайн да следи в 20-часов режим. И пътната обстановка, и състоянието, най-вече като инфраструктура. Те много експерти говориха по темата пътна инфраструктура. Само двама до сега съм забелязал във всички. Вас, въпреки че всички наричате тези, които говорят най-много и шумно, експерти по пътна безопасност, а те коментират пътна инфраструктура. Нито един от тях не е пътен аудитор и не е. Би трябвало да му се пришива определеното експерт. Псевдо да, но експерти не. Поне колегите от АПИ се използват до сега по отношение на пътищата, лицензирани аудитори и национални, и международни такива. Но теми, които наистина ще се коментират и от тук нататък в бъдеще. Хубаво, че подготвихме, част от тях вече приети, част от тях са зановени в Държавен вестник, много нормативи в тази година и половина, свързани именно с пътната безопасност. Новата наредба за проектиране, за която говорих, и миналата седмица и тази седмица, ще даде отговор на много от въпросите. Говорим за по-голяма осветеност на пътни възли, на кръстовища, задължителен елемент от изграждането на новите и рехабилитираните нови пътни отсечки. Говорим за много по-високи изисквания към системите за отводняване. Говорим за зона за безопасност, в зависимост от класа на пътя. По автомобилите 16 метра, по първокласните пътища 12 метра. В широчина от пътя, в която всички елементи на инфраструктурата и не само на инфраструктурата, стълбове, билбордове, дървета ще бъдат много обезопасявани. И ред други подобения, но, както се казва, всичко с времето си, това ще дава резултати и ефект в един средносрочен план. Гаранционни срокове ми подсказват също, не само удължаване, а и по-големи правомощия за възложителя да си встъпва и влиза в гаранция. Много неща, които бяха заложени, но това са неща, които ще се реализират наистина в средносрочен план. Новите магистрали споменах. Тези, които се финансират с държавен ресурс, как ще се строят? Ще се строят с средства от фирмите, ще се разплащат съответно от бюджета, от държавния бюджет, след като бъдат въвеждани в експлоатация. По-добър контрол на приемателните комисии, най-вече по линия съответно на изпитване на пътните отсечки. Така че идва министър на регионалното развитие, викат ме от парламента, на излизане пак. В изключително добро състояние, като... Не споменах, че тези неща, които изредих, в момента са подготвени като нормативи, част от тях прети, част от тях са на етап приемане, част от тях са изпратени на Държавен вестник и ще бъдат обнародвани. Кога ще бъдат готови резултатите на проблемния участък от изпитване за мостове и пътища? Те са готови, но са следствена тайна.